Здравейте, сега ще ви покажа един клип, в който е магичен номер и може да си съберете пари от този номер или ако искате го наречете бас. За целта ви трябват хартиени пари и стъклено шише. И нека да започнем да ви покажа как се прави. Вземаме шишето, или хартиените пари, поставяме ги. Вземаме шишето и го обръщаме отгоре. За целта да вземем самите пари, трябва да навиваме, но вие не трябва да докосвате шишето. Само парите могат да го докоснат. И навивате, докато изпутате шишето и парите са ваши. Надявам се клипа да ви е харесал, защото не знам и аз. Ако ви харесате всички останали мои клипчета, може, ако искате да се абонирате за мен, долу. И това беше край на клипа. Ще има още такива клипчета. За сега, чао!